Здравейте, вие сте с новия епизод на Inglourious Guns. В студиото на Булгаснет, където професионализма е на високо ниво, ризите са разгърдени, включително и тези с къс ръкав. Някои други си ги навиват, за да имат риза с къс ръкав. До мен е Влади Апостолов, някои го наричат Владимир, но той е просто Владислав. И Димитър Дринов и Благой Иванов, хората на 180 градуса от които ги боли врата, винаги след като построя кадъра и им е много неудобно. Преди 2 години, 3 години, преди 3 години, в 11-ти епизод от нашия подкаст, точно така благодаря ти, Блачо, ми припомни, си говорихме за Jurassic Park и за Jurassic свят, който излезе тогава. Влади беше много доволен от Крис Прат и изобщо от цялото нещо, което се случваше. Естествено, това е сарказъм. А сега ще си говорим за Jurassic свят, рухналото кралство, който хареса ли или не, има ли проблеми или не. Дринов, ти като разпространител на филма и притежател на тази шапка, която мисля да си тръгна след епизода, давам ти думата на тебе да ми кажеш Jurassic свят дава ли нещо на тази поредица, на този франчайз? Или е същото нещо, което гледахме преди 3 години? Според мен дава. Ама това ще са спойлери. Почваме ли спойлери? Еми ще има спойлери, да. Еми, следвайки стила на предния филм, видяхме доста познати елементи от Jurassic Park трилогията, които бяха развити. Това, което развиха, според мен, бяха генетичните експерименти с динозаврите и естествено това, което всеки си помисли, след като знаем, че се правят генетични експерименти с динозаврите, са какво още може да си направим експеримент. Това нещо беше засегнато, развито и достигнахме до бариерата на това наистина да живеем в един Jurassic свят. От тази гледна точка, значи имаме доста повторение на драматургичните елементи на предната трилогия и развиване на малки елементчета от началото на новата. Не ви ли се струва това отклонение? Не ви ли се струва, че Дринов отговори като политик? Някакво много стегнато, с равномерен тон. Имаше дипломация от това. Ти се обърна към мен като разпространител на филма. Но трябваше да кажа. Конюнктурен човек е станал. Ти го сугестира с титул към разпространител. Ако беше казал, Дрин, някакви това бе копене тия динозаври. Да, ти се почувства от гледна точка на филм. Това е официално лице. Official. Ами, да. На ново неща. На InGen. Представителя на InGen за България. Да, или на BioSyn, зависи. Това беше много хубаво введение. Предлагам първо да споделим за проблемите на филма, преди да казваме какво ни харесва. Добре, значи тогава Влади трябва да почне го. Влади, хареса ли този филм? Защото от 4-ма ни, мисля, че на теб ти харесал най-малко или по-скоро си... Значи, според мен, също както тялото от дринката, всички споделяме общо притеснение от отделни проблеми в драматургията, в персонажите, идеите. Аз признавам, ако бях на 12 години, филма ще да ми хареса адски много. Пак го изгледах, имаше невероятни неща, но това очевидно ще говорим за нещата, които са ни харесали по-късно, където и аз ще се включа, защото филмът за мен е някаква тоталната катастрофа. Но филма има огромни проблеми, аз съм сигурен, че вие ще се загласите с някои мои съображения, макар и не в степента, в която аз ги споделям. Сценарият за мен е наистина безумен и безмозъчен, което е все пак е филм за Jurassic Park, Юрски свят. Втория филм, Изгубен свят, имаше невероятно нелеп сценарий. Третия филм беше, наистина, мисля, че толкова лош, че дори няма какво да се каже за него. Четвъртия филм имаше лош сценарий. Тук отново виждаме адски лошо писане, диалог, рециклиране на стари теми, буквално повтаряне. Значи, мога да направиш готино да вземеш тема, сцена, тропа, нали, част от наратива и да го направиш намигване и да си кажеш, да бе, това е нещо познато, но е готино. За мен е голям проблем на Jurassic свят, рухналото кралство, е, че той взима щедро и от първия филм, много от втори филм от Изгубения свят, цели сюжетни линии, цели постановки, цели мотивации и ги повтаря по наистина невероятно банален и скучен начин. Цялата идея за този индораптор, който всъщност е много приятен динозавър, но идеята е, че да създадем нещо толкова страшно и изключително безпрецедентно, всъщност е едно към едно с индо
Индоминус Рекс от четвъртия филм. Аз не разбрах къде е новото. Е, имаше разлика. Не, имаше, и тук всъщност разликата ме насочва към другия ми голям проблем. Всъщност аз имам основен проблем с рестарта на сагата. Основните идеи на рестарта на сагата. Значи тук сега ще разкажем как динозаврите ще бъдат проект за... ще бъдат военизирани. Динозаврите стават оръжие. За мен това нещо може да работи в друга поредица, в друг свят, в друг канон, в друга митология, но идеята за създаваме генетични динозаври, ги превръщаме или се опитваме да ги превръщаме в оръжие за Афганистан и ЦРУ плаща, не работи за мен. За някои хора може да работи за мен, това е безумно, за мен това може би принадлежи към поредица като Карнотавър или някакъв друг филм, но Юрски парк, Джурасик парк, първи роман на Майкъл Крайтън и филма на Спилбърг са толкова качествено комерциално кино, може би най-добрият комерциален филм правен някога, че изведнъж този регрес в идеите наистина някакси не работи за мен. Огромен проблем имам с това, тук правим един завър, че бъдат оръжия. Чакай, от пет филма, реално всички може, в смисъл консенсусно казваме, че първия наистина е най-добър. Ясно, да, да. Така, да, въпросът е, че от там нататък в четири филма, каквото да, излизат, не е удовлетворяващо. Повторенията са лоши, идеята, базовата идея, че ще правим динозаврите оръжие за война, не да, работи за мен в тази поредица. Аз това не знам дали сме го коментирали миналия път или не, това е дали ти харесва или не като идея, някакво като нормално, логично развитие на нещата. Не съм сигурен, че е логично. Защо създаваш някакво монстър? Просто за мен в Джурасик свят, Рухното кралство, имаше много неща, които принадлежат в второкласен филм с Стивен Сегал. И накрая това динозаври, правим динозаври на търк. Тя сцената не беше цялостно лоша, не цялата сцена беше лоша. И лошите руснаци идват да си купуват динозаври, някой си купуват трицератопс за петролната рафинерия. Между другото, не, те петролните, които си купуваха трицератопс, беше много яко, ще... той просто искаше да си купи да малко трицератопс, което беше в момент симпатично. Значи, Влади до някъде е прав, че този сценарий не е най-брилянтното нещо писано в Холивуд, обаче тук въпросът е доколко този филм има нужда от нещо повече. И има едно малко противоречие в изказването, иначе много уважавани от мен Влади. Едновременно е рециклиране, едновременно имаме наистина една доста екстремизирана нова идея за милитаризирането на динозаврите. Това нещо беше само загаднато в предишните филми. Всъщност в нито един от предишните го нямаше изявено, само в предния го имаше до някъде. Разликата между... в предния филм си беше солидно заявено. Не, искаха да го използват, но реално не стигнаха до това. А в Индоминус Рекса всъщност беше олицетворение на така алчността и скъперничеството и въобще стремежа да задоволяваме голяма аудитория. Искаха да направят парка по-атрактивен за повече хора, защото парка в един момент бе станал не чак толкова интересен. Докато тук вече този индораптор е изцяло корпоративната алчност. Съм директно си казаха, това е идеята да покажем колко са зли корпорациите. Окей, за филм работи според мен и между това беше едно от наистина най-добрите неща във филма, именно този индораптор. Относно това дали има нови или стари неща, много филми сме виждали, които рециклира стари идеи, повтаря стари идеи. Между другото, вторият Терминатор, както сме си говорили, е едно към едно с сценария на първият Терминатор. Джеймс Кемерън се авторециклира, но го прави качествено. В никакъв случай не искам да кажа, че новия Джурасик парк може да се сравнява с предишния най-първи Джурасик парк. Но в никакъв случай не смятам, че е по-лош или по-добър, смятам, че горе-долу на едно ниво, като структура, като компоненти, чисто отделни неща, които работят добре, с изгубения свят Джурасик парк, който беше филм с невероятно сериозни проблеми. Има една малка разлика обаче. Джурасик парк, като се появи, той беше едно изключение от правилото монстър филм. Когато гледаш монстър филм, наистина по-скоро си готов да видиш нещо, като споменати вече Карнотавър, който е малумен филм. Обаче Джурасик парк беше нещо много специално, не само за поджанра монстър мувис, не само за комерциалното кино, не само за филмографията на Спилбърг, за киното генерално. Този филм промени страшно. Той е реално за мен някаква културна парадигма. И е великолепен в 90% от нещата, които се опитва да направи, ако не и в по-голям процент. Следващия момент се появи Изгубения свят, който е наистина сериозен художествен летдаун. Той има много добър бокс офис, той е много, много, много успешен, но като драматургия е потресаваща момент. Наистина е потресаваща. Той не е само като структура на историята, но и като герой, които се появят. Там имаш един от най-дразнещите персонажи в цялата сага. Винзон. И смятам, че са по-дразнещи от другите. Тук не съм съгласен. Тук, значи, като сложиш на едно място, понеже ние сме спорили с Влади за злодея Вик Хоскинс на Винсент Донофрио от Джурасик свят, който безспорно е двоизмерен и никакъв злодей. Така. Сега, следващия момент се появява в новия филм,
злодея на Тед Ливайн, чието име забравих. Със сигурност Тед Ливайн играеше малко по-интересно от Вик Хоскинс. Да. Беше много по-запомнящ. Да, и по-харизматичен. И според мен, знаеш кое показва защо е по-як злодей? Защото смъртта му беше много по-як. Смъртта беше готвен, супер добра с Индрафа. Здановшев, какво стана тогава? Нещо не се видя какво видя. На Раптор, обаче беше... Не, идеята е, че не беше така атрактивно като Тед Ливайн, както... Тед Ливайн го изигра много яко. Аналогията е с опашката беше готино. Не, аналогия, той беше един груб цитат на Пит Посауейт, между другото. А не, точно така. Това, дето ти кажеш за драматургичните цитати едно към едно. Според мен имаме случая като с Междузвездните войни. Soft remake. Soft reboot, ремейк, както искаме да се казва, че елементи от старите са пресъздадени. Понякога път се получава някои сцени и тук, които бяха директни цитати, се получиха наистина страхотно. Там с бягащите динозаври, дето ги ловят, беше готино. Това беше хем от първия, хем от втория, но Speed Posse от Wade, както му се произнася името, той беше жесток образ. Ние му видяхме бекграунда, той беше някакъв ловец. Абе, готин образ беше от това от Изгубения свят. Този тук, Тед Ливайн, беше наистина бледо копие. Можехме да мина. Да говорим, че начина по който отваря клетката и влиза да му вади зъбчето е малумно и знаем за какво става. А още по-малумно е това с отварянето на окото. Значи това беше наистина... Това беше готино. Само на секунда, ще довършим това с Тед Ливайн. Веднага ще видим реклами на Великовски яйца. И на Indominus Rex реклами. Да. Така, след рекламите само да кажем, аз съм напълно съгласен с вас, че героя на Тед Ливайн не може да се сравнява с героя на Пит Посауейт. Аз говорех само единствено сравнение между Винсент Д'Онофрио и Тед Ливайн. Да. Ама новия злодей беше Рейв Спол. Така, okay. Новия злодей. Тук искам да стигнем... Този път не беше ловеца злодея. Рейв Спол беше злодея, обаче. Супол. Той беше не по-малко абсурден или повече от Арлис Хауърд от Изгубения свят. Точно така. Който беше малко злодей. Или адвокат от първия филм. Виж, той наистина е Дженаро. Изгубения свят. Той е злодей. Адвокат от първия филм. Дженаро от първия филм. Дженаро от първия, да. Аре, Дженаро нямаше толкова драматургична тежест. Той беше почти комик, или? Той беше резонер, докато Арлис Хауърд от Изгубения свят беше злодея. И беше много тъп. Но за мен е младежа костюмара. Не Тоби. Дали аз за него говоря? Да, Спол. Младежа костюмара е малко по-абсурден от Арлис Хауърд. С кое? В смисъл, не, замисли се. И двата героя са просто тъпи. Мисля, това искам да кажа. Глупави се, да. Но този и двамата бяха с някакви такива биографични, нали, мотивации уж, нали, защото да, ония беше внук на Хама, тоната. Малко по-налеп ми стоеше. Мисля, ми, че и двата филма, искам просто да нямаме двойни стандарти, това искам да кажа. И за мен Изгубения свят работи като Guilty Pleasure и Jurassic Park 5 работи. Само че за мен е повече Pleasure, отколкото Guilty. И според мен има невероятно кино в този филм. И въпреки че има страхотни проблеми, както повечето продължения на Jurassic Park има страхотни проблеми, аз това исках да за първия Jurassic Park, що е изключение от правилото и такава аномалия в комерциалното кино рядко срещаме. И много рядко мога да видим четвъртия Луди Макс, много рядко мога да видим Aliens, които да са филми извън жанра, извън комерса и да са филми сами по себе си много яки и много стойностни. Така че според мен, като тръгнем да мерим спрямо Jurassic Park всяко продължение, то винаги ще бъде неудовлетворяващо. Въпросът е доколко работи само по себе си в своя контекст и своята, нали, съвременност. И според мен този филм мога да накара хлапета да се кефат много повече на кино и на наука, абсолютно, отколкото който е друг комерциален филм, особено Марвелските чекии. Не, аз ти казвам, като за комерциален филм, като за филм за деца за 12 годишни хлапета, аз съм сигурен, че този филм ще работи. Но това не значи, че филма няма огромни проблеми. Може наистина да ги систематизираме. Проблемите са наистина сценария, диалога, защото да, в Изгубен свят също нямаше много добър диалог, но тук диалога също беше много жалък. И персонажите. Значи, буквално няма в Изгубен свят Рухналото кралство един хубав, интересен персонаж. Един, за мен. Аз един персонаж няма. Има няколко от меме кеф. Буквално един персонаж няма, наистина. Хлопето е готино. Това е да гледам филм, беше... който няма нито един интересен персонаж. Значи, хлопето беше яко. Изпитание. Дялото беше яко. Цялата връзка. Цялата връзка беше яка. Което е много трис. Беше добре направено. Това беше супер. Ай, за мен е момента, тайминга на голямото разкритие, за което ти се досещаш, но буквалното обявяване на разкритието наистина беше... Знаете ли какво? Според мен това нещо е било готино
развито в някакъв момент, може би предварителен на сценария. Но във филма стоеше лепнато, за да го има, не беше органично, не беше добре развито, беше посветено невероятно малко време, пропорционално на времето, което тази отвратителна феминистка латино нелегална имигрантка с татуировка имаше. Времето, в което мулата гени на технологиите имаше. Той не беше толкова драма. Не, искам да кажа, че тези хора можеха да бъдат отрязани изцяло. Нямахме нужда от тези персонажи. За сметка на това можеше да се напомпа, Боа каза за преклонението към науката, технологиите. Може да се напомпа времето, това го каза си за предишния филм на Доктор Ву, който е един от недоизползваните образи и в двата филма вече обидно недоизползват Доктор Ву. Значи Доктор Ву и нишката с момиченцето могоха да бъдат обаче, много по-плотно и комплексно. Това не е ли просто заявка за последващо развитие? Ти имаш втори филм, в който Доктор Ву нямаше толкова нужда от Доктор Ву в този филм, но съм съгласен, че ако не го развият в трети, защото те наистина твърдят, че са замислили трилогия, тогава ще е Уейст. То е ясно, че са замислили трилогията. Даже в финал е едно от малкото добре измислени концептуално. Не, два филма решихме да направим. Край, че аз докато си галя моята резинозавър, почнах да се... Много да се инициализирам. Деса, относно Ву съм съгласен с Вай напълно. Относно героите, не, аз мятам, че Крис Прат е един от най-лайкабъл екшен комерциални персонажи, герои и актьори. Няма за друг филм. Той работи чудесно във филм. В първия филм, вие го коментирахте извън кадър, в първия Jurassic свят, той наистина беше too much, нали, от неговия тип. Тук беше обрано и беше добре. Да, тук бяха събрали, нали, бяха му урязали реплики и изобщо важна намеса по отделни сцени, как да предвижда действието. Беше си супер. Беше абсолютен баланс. Това, което мене не ме кефеше в първия, не ме кефи много и тук, аз не съм фен на Брайс Далас Хауърд, която прилича според мен. Тя прилича на... Представи си, че... Аз обичах да кажа... Не, тя е супер физически, физически. Обаче, гледай са, според ако Джесика Частейн, ако тя има брат... Полижа ви ли не се падеш, бе? Не, нека да го обясня. Не, просто иска да замени един риш с друг риш. Let me finish. Ако Джесика Частейн има брат, и този брат си смени пола, това ще е Брайс Далас Хауърд. Тя ми прилича на травестит, копеле. На транссексуален. Освен това говори като карикатурен персонаж от Cartoon Network. Освен това е дебел. Освен това е дебела. Курс за Брайс Далас Хауърд. Добре, стига, не е толкова зле. В този филм беше дебела. Обаче няма значение, това искам да кажа, че тя като герой тук беше малко по-малко. Малко беше. В предишния беше супер герой, копеле тя. Абе, да бе, много ясно, сега беше супер герой. Не беше толкова. Как не беше на финала на покрива? Това е едно единствено нещо. Вече се, че жената не е супер героя в този филм. И след това мрънка. Да бе, аз ти казвам, проблема ми с тия филми са основни идеи, без които не мога. Тоест, основни, но всичките колони на двата филма са примерно опитомените раптори. Това е безумно и безмозъчно. Защо бе, човек? Защитава капеле. Беше супер ясно. Това е идеята и на пишелеца. Значи, ако някой беше казал на финала на Jurassic Park, че три филма по-късно тия раптори ще има един Индиана Джонс Уонаби, който ще им казва къде да скачат, аз ще да кажа пич, убийте ги тия. Хора, които искат да го правят, това знам. И логично, това е безумно, логично, ако вземеш и отгледаш едно животно от малък, то мога... Да, копеле, не си гледал планета на маймуните. Как беше този израз? За мен това е дебилно. Това важи в много такива филми, разбираш. За мен това дискредитира, демитологизира, деноминира. Един вид, очаквайте след като дресират рапторите, да ги накарат да говорят. Дори и във втория... обясни съня. Аз ти кам, дори и във втория филм нямаше нещо чак толкова безумно, колкото човек дресира раптор. Сцената с гимнастичките. Значи, пак не е дресиран раптор, ме разбираш и много. Да, няма нищо. Няма ли че е по-добри атлет, са поне не. Няма нищо проблем в дресиране. Те заявяват в митологията на тази поредица, те заявяват, че рапторите са втория най-интелигентен вид на планетата. Няма нищо странно в това да мога да дресираш интелигентен вид. И да комуникират. И да комуникират. Освен това беше много добре развито, имаше някакво бекстори там. На мен това, не само че ми работи, не ме дразни, мен други неща ме дразни. Има ли наистина нещо? Вие казвате, окей, сценария е шаблонен, не знам си какво, не знам си що. Реално да ти извади от филма. Аз нямаше нито един момент, дори очевидно дразнище, примерно първата поява на твоята приятелка, феминистката, защитничка, ветеринарка, вегетарианка.
Ма тя подава за кинота 5 минути. Аз си гледах това. Мен това не ме извади. Това тук сега колко ли ще го гледаме, защото ми беше, точно така, беше ми прясно след соло. Викам сега, ако трябва и тук да има някакви лозунги, ще е малумно. Но закачките и с героя на Тед Ливайн бяха acceptable и acceptable, точно така. И не дразнаха толкова. Въобще не дразнаха. Имаше някакъв определен период, в който нали, показват се 3 секунди и разменят си. Не, идеята заради, е, че не ти се натрапва. Да, заради не имахме бабката. Ние с Вайси говорихме бабката с Доналд Тръмп. Да. Това беше репликата Nasty Woman. Nasty Woman. Което беше симпатично. Не, гей, аз пак казвам, тя ме подразни първите 2 минути, после спря да ме дрази. Той е черния програмист. Не, между другото, едно много готино. Добре, 90-те какво? Компютърния гай е дебелото момче с очилата. Малката руса пикла. Малката руса пикла от Jurassic Park, където направи тя ребутна системата. Пак не е толкова дразнещо. Не, малумно е това. Нека бъдем обективни, това е малумно. Clever Girl все пак. Clever Girl, да. Значи има малумни неща в тия филми. А Тед Ливайн, освен до Нофри, той според мен беше микс двойни стандарт. Не от него и от Ловеца в първия филм. Според мен беше комбинация от двете. Да. Не, той е по-слаб от Пит, по-слаб от Уейт, обективно. Беше със сигурност. Но според мен е качка напред пред Винсент Донофрио. Да, бе, не знам. Дори по-готин актьор, само там. Играеше го по-яко, в смисъл, не знам ли е по-готин актьор, но играеше го по-яко. Да лъвши на паски, дръбецон и скин. I fuck me. Това е ел, як щеше да го губиш като реплика. О, да. Не, с... Относно обаче, понеже говорихме за сценария, колко нали, странни неща. Тези филми робуват на такива неща. Тия филми съществуват заради такива сценарии. Да, обвинява Тарки Покахонтас. Тия сценарии такива филми. Еми не може. Пукам на шапката. И затова казвам, затова Влади имах преди, че като казах, че първият Jurassic Park е изключение от това правило, защото повечето филми не са такива по принцип. И втория филм, Изгубения свят, показа, че Jurassic Park е по-скоро отклонение от правилото. И дори един Спилбърг не може да спаси този франчайз, постоянно да го спасява. Защото Изгубения свят за мен е много по-компрометиран по отношение на това. Първо, кой го прави, второ, това му е претенцията, това е продължение на Jurassic Park. Трето, слагаш Иън Малкъм, който е най-интересният персонаж, който сигурно е писан някога от Майкъл Крайтън, и го превръщаш в екшен звезда, което не работеше. Аз харесвам Джеф Голдблум зверски, но той трябваше да... Ма не беше точно екшен звезда, не е точно. Последния половин час беше екшен звезда. Проблема на Иън Малкъм беше във втори филм в Изгубен свят беше, че беше изсушен. Не беше саркастично това е защитено в книгата, защото в книгата имаше посттравматичен стрес след атаката от трактори. Да, окей, ама в филма не работеше толкова добре. Не работеше толкова. Но не защото екшен звезда, а в четвърти и в петия филм наистина имаше екшен звезда. Ама Крис Прат му отива да е това. На Крис Прат му отива прав си да прави здава с Хавър, че са катери там и заднъж се появи и ги спасява. Окей, за мен на концептуално ниво, някакъв Крис Прат, който кара мотор не, и четири раптора до него. Това беше е безмозъчно. Това беше супер. Другото кралство, като каза ти яздил ли си на яздил ли си кон? Не, примерно карах мотора с стадо раптори нали, рамо на рамо. Това сцена е супер. Fuck it, супер. Стига, това се харесва само на дечите с шапки с вентилатор чевекопене. Които ги извеждат 90 годишните им майки на детската площадка да си играят. Той имаше такъв на премиерата, май. Имаше доста такъв на премиерата. Имаше цял клан на премиерата. Имаше клан на премиерата. Имаше цял такъв. На една друга премиера има още повече такива хора. Еднакво облечени ли са? Някои хора... Еднакво облечени. Някои хора имат бръмбари в главата, другите имат шапки с динозаври на главата. И с вентилатор, че ме копе. Да, това с вентилатор ще беше добро. Мен ми става удобно от този човек, аз се обърнах просто. Но това никой не знае за какво говорим. Некоректно и той е гадно. Най-вероятно е гадно. Не колко да е гадно. Много ясно, те са гадни. Как ти де? Те двамата, да. Добре, Дринка, я кажи ти какви проблеми намери във филма. За това ли? Да. Но не от гледна точка на... Ами не знам, разпространител. Ами освен, че разпространението е жалко. Като истински човек. Това знаеш какво значи? Ти имаш 2 минути преди реклама. Ами иначе не искам да си поема въздуха. Аз нямам... По-скоро съм позицията на Бла. Да, има някакви неща, които дразнат и като герои, като сюжетни нишки и цитати, обаче смятам, че в случая пак работиха, както и за първия филм. Този, да кажа за протокола, ми хареса много повече от първия Изгубения свят. Рухналото кралство ми хареса не от Изгубения свят, но от Джурасик свят. Сетих се сцената на миналото предаване, дето така се оплетох имена, че... Пета ми хареса, копеля, и сти острови. Това ми хареса, Влади. Значи, ми хареса в този филм. Вече това е пети Jurassic Park. Jurassic филм.
Какво да правим? До кога се връщаме на този тъп остров? До кога? И, значи ми, идеята е вече да го развием. И като се казва Jurassic свят, айде да видим какво ще стане, ако наистина избягат в... как ска, когато напуснат острова и не останат на реда. Това за мен е концептуално много... Значи Изгубеният свят на Стивен Спилбърг се доближава от всички филми най-много до тази идея. Че и да избягат. Разчупва модела, да. Леко да избягат в света, който ние обитаваме, навън, извън острова. И след като това е филма, който най-се доближава до тази идея, нормално е ние да го копираме него като драматургия и сюжет. И много ми хареса връщането на острова, като първо, защото, нали, това си е част от франчайза, този остров, класика, за да покажем как ще свършим с него. Второ, този вулкан, откъде си го измислиха, нали, този Редкон, няма значение, супер, за да може не само да се върнем към франчайза, а както Благой каза в чудесното си ревю, да погледнем към този момент, в който сега е, нали, най-разпространената теория, че всъщност динозаврите така са умряли. Не знам дали е най-разпространената, че има и супер вулкан и че има метеорит, който ги убил, но в двата случая с падащите отломки беше... Природно разрушение, което това е край на някакъв бит. Това е най-красивият момент в целия франчайз. И с динозавра, чието име Благой ще назове сега на фона на пирокластичния облак, беше наистина памет. Момент. Това е един от най-ките моменти в цялата. Защото този динозавър, нека не забравяме, че не е просто, нали, един от известните динозаври, а първия истински динозавър, който ние виждаме реално в Jurassic Park. Да. И наистина е магичния момент. Да. В филма, точно това, пръчката с главата, която по-късно е превърната в динозавър. Да приключиме с този франчайз, такъв какъвто е бил до тук. Okay. И сега вече това на теб, което те дразни, това милитаризиране, вече продължението на Jurassic свят, идеите, които според мен са реални, и ако има животно... Това би се случило. 100%, както с пришелеца. За какво го искат пришелеца? За bio-weaponry, лекарства, за всякакви неща. Е. Това е толкова нормално и естествено за нас, че не ще ги продадат на търка ми направо, ще строшат краката да ги продават. И тук вече тяхното решение е това нещо да бъде в имение, е малко странно. На хартия някой, ако ми го каже, е странно, но тук вече се включва моята любов към киното и на Байона, така, режисьорското чувство, доста добре го беше направил, много ми хареса. Динозавър в готическо имение е доста по-ми хареса, отколкото динозавър в Сан-Диего да троши тези вулкани. Не, последната третина на филма обективно е класи над Изгубения свят. Ако го извадим този контекст и ти кажеш, това е малумно, аз ще кажа, да. Обаче някакси в идеята на това, което се случва и това, което правят, ми изглежда файн и развлекателно и направено добре. Да, освен това ти имаш вратката там сюжетно. Знаеш, че в един момент най-вероятно ще се върнат до имението, докато в Изгубения свят, Венчър ли се казваше? Да, кораба. Кораба стига до този док, разбива се на дока. Нямаш моментално някакво милитаризиране, полицай, нищо. В смисъл, просто необезпокоявано от този кораб излиза един динозавър, Рекс, който е затворен в трюма. Всички на кораба са мъртви, не знаено как. Този кораб е пътувал часове. Това е такава висша форма на suspension of disbelief, такава висша форма на абсурд, just for the sake of dinosaur в Сан Диего. Че аз съм наистина сега се замисля, верно, ако го бях гледал като възрастен този човек, а не като тинейджър, че аз съм много възмутен. Но сантиментът работа... Както аз съм възмутен на трухното кръвно. Да, обаче аз съм... Да, обаче сега го нямаш този абсурд. Имаш много по-големи абсурд. Нямаш нямаш вътрешната логика на филма е спазена в този филм. В Изгубения свят не е. И когато Димов каза, че е нормално да имаш милитаризиране на една от най-могъщите сили, познати на човечеството, именно генетиката, естествено, че ще бъде милитаризиран. Аз даже съм изненадан, че изчакахме 5 филма, за да се случи. Да. И когато се обяви този търг, всъщност имаше логика от този търг, защото цялата идея на търга не беше те да ги разпродават на разни руснаци или разни фермери, а да направят капитал, за да направят точно още по-голяма генетична база. Да, изпълнението беше, т.е. сцената беше такава и персонажите, които са тия второстепенните, третостепенните терористите и там, които се интересуват, имат възможността, нали, да си закупат динозавъра, нали, на някакъв измислен търг, е пошла. Това е прекалено холивудски и прекалено американски маниера да го направиш. Нали. Но има ли нужда чак толкова в тази си част да бъде изпипано, да бъде измислено по някакъв много по деликатен начин, че да се продават не на такъв циркаджийски търг, където са събрани някакви накипрени хора, които явно това се посидат. Той беше масовски, беше супер фан. То не е безможно, то е комично, обаче пак аз не смятам, че това е елемент, който те вади от филма,
по-скоро е момента, в който точно буквално може да действа като комик релиф, защото той вървеше паралелно с това, с главните герои, които се измъкваха от клетката, динозаври, които бях, не всъщност индораптора, който тръгна да прави порази напред-назад. В смисъл, на мен е... На мен ми харесва това, защото и това, което кажеш сега за имението и за това, че вътре имаш неща с злодей. Ма тая жанрова тропа е много, много стара, защото да, имаш това имение. Имаш този готически, викториански енвайрмент, който е доста, доста як. Имаш тия ужасяващо лоши хора вътре, които се събрали. Всичко е много черно-бяло, обаче е толкова в така правилата на жанра. И, да. когато се появява на, нали, Байона като режисьор и това, което Дримов каза, че този филм работи именно заради Байона, защото той прави готически хорър в последния половин час, на мен това ми доставя невероятно кинаджийско удоволствие. Знам, че това е B-movie, но като B-movie е чудесно конструирано. Нямам никаква драма с това нещо. Даже смятам, че е добре, защото ние наистина за пръв път видяхме супер различен Jurassic Park. Първата половина беше Изгубения свят, съгласен съм напълно. Втората половина е друг филм. И за мен беше чудесно, работеше супер, не ми стоеше анти и много добре подготви за евентуалния шести филм, който може би ще имаш някаква екокатастрофа. Искам да кажа нещо, ако го бяха направили така, Влади, ти щеше да се самоубиеш и да видиш, че също се готи. Но представи си тази феминистката, която теб те дразни, според мен беше много симпатична и като момиче. Като завърнеш... А не опра, бе, не опра, какво ти става? Еми не знам, симпатично момиче ми беше, не знам, хубаво момиче. Представи си тази на мястото на Брайс Далърс. Въобще Брайс Далърс каза нещо да участвам повече, не са я вързали с договори, има нещо, баща я измъкнал от Ева Стар Уорс. Представи си тази като главен герой и представи си тази идея накрая с вече динозаврите ще излезат на свобода и ще убиват хора и някой трябва да ги освободи и тя иска да запази живота на динозаврите и това е образа на гадната феминистка, за която мъжете хората са нищо, а най-важни са животните и тя натиска тъпото копче и излизат. Това не е ли по-лош вариант? Героинята на Брайс Далас, която от началото беше позиционирана за тази роля, Save the Dinosaur, курс за хората, курс за капитализма, whatever. Е, що се отказва? Проява на разум. Защото не е малумен, защото всъщност е добре развит образ, а не е просто... Как добре развит образ, бе, капелът? Това е безмозъчен образ. Моя грешка им преди, че не е съвсем малумно плюснато, за да бъде нещо, да се свърши някаква работа. Не, напротив. Беше, може ти да, ако беше казал Копеле, това е ефтино, защото за да може момиченцето го да направи. Това е безплатно, не ефтино. Това е безумно глупаво. Значи, единствената причина, изобщо не беше мотивирано. Брайс Далърс Хауърд в последния момент да се откаже от делото на живота си последните 4 години, именно да спаси динозаврите и да ги обрече на сигурна и мъчителна смърт с газовете на Крис Прат, беше, за да има възможност момиченцето да натисне копчето. И това го видях. И това го видях и си казах, нека не го направят. Това е по-добре от колкото тя. Буквално в момента, в който тази започна се замисли, я си казах, аха, ясно, тази ще откажеш, това момичето ще го направи с гърба. Нещо, щом съм го познал, е малумно, пич. Това нещо трябва да се случи. Не искам ти кажа, че не е мотивирано. Че не е част от психологическия пейзаж и мотивационните вериги на този персонаж Брайс Далърс Хауърд, а е единствено девайс, устройство сюжетно, за да може момиченцето да го направи и да каже тъпите си финални реплики. Съгласен съм, но има и героинята, която се промени много от човек от първия филм. Има го. Това са двете неща. Няма да отреча, че едното е на другото. Не, бе, филма има готини кадри, хуи композиции. Но е безмозъчен, брато. Защитавай ми, защитавай ми стилистиката, капеле. Не ми защитавай тия неща. Точно това ще казвам, Дримов. Има тъпоти в първи. Както казвам, Благой, ти не ги срещаш с единият. Няма чак такива тъпоти, човек. Дай да изреждаме какво са тъпоти в Футболното кралство. Не може Лекс да рибутне целият парк да рибутне някаква пача на 12 годинки. Това е малумно бе мен. Глупости, специално хакерите. Имаш само 13-14 годишни. Специално защитавайте технологии, капеле. Имаш вудъкинчета, които на 12-13 годишни са правили ебати нещата. Елон Мъск на 13 някакъв програмист. Не всички 13 годишни правят така. Няма значение. Искам да кажа, че много по-мотивирано е
Въпреки, че е леко смешно, лекс да ребутне системата там на парка, отколкото 95% от нещата, които видяхме в Формулата. Еме, тази сцена, за която говорим с копчето, е далеч по-малко абсурдна с това, отколкото това момиченце. В тя не е очевидна. Първо, аналогията не е... Едното е демонстрация на умения, другото е мотивация. Не мога да правиш аналогия между двата момента. Говорим за анлишване на динозаври в нашия познат свят. Говорим за това в логиката на филма, която двете работи по-добре. Не, във вътрешната логика на филма нямаше никаква логика. Брайан Дауърс Хауърд в нито един момент тя не показа колебания дали динозаврите трябва да бъдат спасени. И чак накрая реши да ги остави да бъдат. Ма не, когато бяга за живота си, няма време човек, да спасяваш животни. Говорим тя, значи нямаше логика Брайс Дауърс Хауърд да остави динозаврите да умрат. Има. Влади, Влади. Има, защото. За този момент тя беше показана като колебаща си. Отговарям ти веднага. Може би да не изидат динозаврите в задния двор. Когато в клетката и той е малумник Килай, къв беше той, младия злодея. Така, Сопол. И каза, младия Сопол, и каза, що ме съдиш, ти направи също с Индоминус Рекс. Индоминус. Така, ти направи също и тя беше така, съвестта и нали се пробуди, обърна се към Крис Прат и каза, аз съм виновен, той каза, не, топът, аз съм виновен. Не, мисля, това е търнинг поинта. Това показва все пак, че тя има вече по-различна перспектива на това, което тя самата е правила до сега. Абе хора, това говорим за нейната мотивация от първия филм беше в шибания Jurassic свят. Окей, тя работи като маркетинг специалист, да, whatever. Да. Окей, избухнаха тази нещата, станаха, ескалираха, стана проблем. Та се променя. Добре, това добре, дори не е втория филм, тя обира да спасят динозаврите от зриващия вулкан. Да. Тя не казва, вкарайте ги в града при нас да си живеем, нали? Говори да ги вземете, спасителна операция, изолирана зона. Накарайте, напратете ги в някакъв друг парк. Той на дъртия кромо е обяснява, да ние ще направим, тя каза, супер, браво, вие сте чудесни, тя затова продължава да го прави. В следващия момент, динозаврите излезат навън и никой няма ги контролира, какво правим, но ясно, че не, ще вземе най-човешкото да, решение. Това беше хубаво филм, това ме подразни. Други неща ме подразниха. Това, което Дрино спомена за сцената с брахиозавъра на фона на пирокластичния поток, което беше за мен супер красиво и беше наистина препратка към смъртта на динозаврите от преди там колко милиона години. Това беше много красиво и всъщност филма това, което най-много ме печели, че визуално е безукорен. Сцената с вулкана, такъв сетпис, нали, в такъв мащаб не сме виждали. Очевидно сега се пак разчитаме много и на дигиталните технологии. Да, за мен беше голямо разочарование този сетпис, защото много CGI. Този сетпис беше много ефектен, много зрелищен, че което може да се случи в една сцена, която имаш вулкан, който изригва хора, които бягат и динозаври, които потенциално ще умрат. И сетих за предаването, което заснехме с книжен Жор за милион години преди Христа филма. Къде си говорихме, че трябва да имаш динозаври, трябва да имаш вулкан задължително. И в Jurassic Park 5 филма нямаме вулкан, накрая се появил. Според мен беше супер визуално и защо ме подразни, макар да очевидно, че е over the top зрелище. И беше много готвено да послужи като отправна точка за, нали, референцията към катаклизма между Креда и Терциер, когато умира динозаврите. Пак казвам, визуално беше добре направено. Сюжетно, разбира се, имаш условността на това да е блокбастър за широка аудитория и трябва малко или много да бъдеш малко по-снисходителен. И поне аз съм малко по-снисходителен. Но не толкова снисходителни, колкото трябва да сме към Соло, за да ни хареса. Курс за Соло. Соло съм сигурен, че е дори по-лошо от Рухнето. Казвам и то много по-лошо. Да, със сигурност. Мисля, само дебили могат да харесват Соло. Само дебили могат да харесват Соло. Мисля, капене. Кой харесва Соло, бе? Хората, за които следващите реклами ги пускаме сега. Динка, ще извадиш читане. Ще ще кажеш нещо, да те дразни, ме. Топо ли ти? Не, нещо. Да. Нашето мен има връзка, че се дразни, че Джеф Голдблум беше използван супер зле. И да, и не, аз не беше използвам зле. Просто това е проблема на Голдблум, че толкова време не сме го виждали. Причаше на героя от Гранд Хотел Будапешт. Искаш още и още и още. И всъщност проблемът при него е, че той просто, аз много се надях просто да го има за по-дълго екранно време, но неговата роля беше такава, не беше само фен-сервис. Нали, той беше готин като, нали, моралната рамка на филма за спасяването и по-скоро за това, че трябва да ги оставим да умрат. И ако не го направим, каква ще е промяната? Промяната може да е смъртоносна, както той предсказа. Нали. Така че това нещо в контекста на самия Малкъм и на Крайтън, защото това все пак е гласа на Крайтън, този персонаж. Ми стоеше чудесно, финала беше много готин с тия кадри, в които виждаме вече наистина преобразяващия се свят, сблъска между двата вида. И се надявам шестия филм да е някаква коренно различна история, надявам се да е някаква екокатастрофа, примерно. И се надявам Брайс Далас Хауърд да умре в първата третина. Защото е грозна и дебела. Защото е дебела. И Крис Прат, и в трети филм, ако то Крис Прат, наистина...
Безумно дразниш персонажа. Безумно, трябва да значи... Грейди. Изпитах такова някакво съчувствие. Съчувствие, да. Знаеш как го погледна такова? Не мога ме връща. Значи след Алан Грант и Иън Малкъм да ми дойде Грейди. Грейди ли се кажеш какъв беше там? Оуен Грейди. Ма точно това, не мога, е това, ти всеки път кажеш, значи те само рециклират, ако ти правят нещо ново ме дразни. Проблема според мен е твой консерватизъм, че ти какво ти ново да направят и не се кефиш. Кажи нещо ново в, след втория филм, което ти харесваш. Ти сигурно и гей браковете не харесваш. Стига вчера предложих на дрекът. Направи добра. Ние сме жени пред Бога, бей. Не, не, значи, ти между другото, да, загадна, че има противоречие в виждането ми, може така да е звучало, искам да кажа друго. Искам да кажа, че идеите, които те рециклират, в повечето случаи, в последните два филма ги рециклират по лош начин, а новите идеи, повечето от нови идеи те са лоши. Да, да, да се върна, да. Тоест няма противоречие между тия две неща. Не, аз казвам, че... Да ти кажа, не, да, окей, да, кажи, бе, кажи. Но, едно от хубавите неща беше именно концепцията в финала беше прекрасна и с монтажа, въпреки че мисля, че поне още 15 секунди трябваше да продължи кадъра, величествения кадър между Тириан Завър и Лъва. Mm. Много кратко беше, много кратко. Но тази концепция е страхотна. Динозаврите вече са в реалния свят, на различни точки. Едните са купени, другия е избягал, третия някъде се мутае. Окей, това може да бъде невероятно лошо продължение, ако гледаме нивото на писане в първите два филма. Може да бъде приемливо, може да бъде готино, а в едно на милион може да бъде върховно. Така че концептуално финала на Джурасик свят рухналото кралство и сетъпа, поставянето на основите за края на новата трилогия, за третия и последен, може би, филм от този тип рестарт на франчайза, беше невероятно задоволителен за мене. И наистина това ми спаси филма. Защото допреди този финал си казах, абе аз наистина съм, не знам дали въобще този филм е неспасяем в очите ми. И го видях този прекрасен монтаж на финала на фона на репликите на Малкъм. Малкъм и си казах, окей, това е хубаво, това е готино. Така че това е една нова идея. Аз съм съгласен, мен финала много ми хареса. На мен обаче най-най-най любимото нещо в целия филм беше сцената, която е най-хорър сцената. Може би тук все пак наистина рубувам твърде много на моите, нали, пристрастия, но имаше така наречената кошмар на Елм Стрийт сцена, когато всъщност Индораптора влезе в спалнята на Мейси, кадъра е много... Как отгоре нямаш... нещо тръгва... Кадъра как се спуска камерата е потресаващ и смятам, че това показва не само колко добър е Байона, колко добър оператор има също така. Има и нещо европейско като вайб в Байона, винаги когато снима американски филми. И оператор му не е ония мексиканец. Оператор му не е ония мексиканец, Стефане, но е пак испаноговорящ. Въпросът е, що кадър беше великолепен, цялата сцена е страхотна и тази много първична форма на ногтестата лапа, която между другото самия Уес Кревен, когато измисля Фредди Крюгер, той казва, че не случайно искал да използват нещо подобно като символ, защото това е символ на първичната хищна зла природа, нали? И това беше Индораптора, да, което беше с мен страхотно, освен това Индораптора олицетворяваше и човешката алчност, което също е чудесно. На мен това ми беше наистина пика във филма като визия и като естетика. Самия Байона казва, че се е вдъхновил много за този филм, както от филмите на Алфред Хичкок, така и от Дракула на Джон Бадъм, тая версия, която от края на 70-те години, с участието на Доналд Плезънс. А кой играеше Дракула, помниш ли? Ех, ти дринка. Не е Гари Олдман. Не е Гари Олдман. Тази версия на Дракула е с музика, тя е с Лоранс Оливие, също той играе във филма, но с музика на Джон Уилямс. Няма да казвам кой играе Дракула, за да ви... Ходете малко в Google и потърсете. Дримов, искам ти специално да го провериш, за да го запомниш за цял живот. За кои за следващия път ще ти трябва? Да, но онзи Дракула не бих казал, че ми е от най-любимите, но той също е много готически на моменти, като визия. И това се усеща и при този филм. И всичките филми на Байона до сега са вкарвали жанрови елементи, които според мен са били от помощ на новия му филм. И всъщност имаш първият му филм, който е The Orphanage, който е класически ghost story horror. Това нещо влияе много върху третина на Джурасик свят, рухналото кралство. Имаш Невъзможното, който е дизастър филм, който влияе върху сцената с вулкана. И имаш Часа на чудовището, който според мен е много трогателна и готина екранизация по Патрик Нес, където имаш много добра работа с дете. Работа с дете и то при много сериозен конфликт, много сериозна драма там. Нали, далече по-сериозно, доколкото да развеш си клонинг. Между другото, от всичките тези инспирирани елементи от киното, всъщност мен много ми хареса и самата смърт на Индораптора. Както казах, беше много 90-тарска, беше много олдскул убиване на злодеи. Да, имаш олдскул. Няма да кажа Стивън сега, ще кажа Рикошет с Денза Вашингтон, където байти Денза резна кабелчето на
Джон Литгол, който може да се появи тук и да гледа изплашено, ще отпадне си на ръга на, на кука или там, каквото беше. Тук нали покриваме с това са? С покриването с рикошет деца на Дена. Да, беше много приятно. Готвим беше. Беше сегоеч кеце, катереше се на това първо, когато, когато се обикаляха и се търсаха. Това беше също много приятно, такова hide and seek. Те са буквално на половин метър, обаче нали, не се чуват, успяват да се преметят. Така, така, така има съспенс, билдват по много елементарен начин. Беше супер. Но говорим, че идеята динозавър по покриви на имение и падане през някакви стъклари е малумна, малумно беше, но беше то, реализирано за, се провали. За вкус, пак с поклон към на стари се... филми, светкайки ме, първият път, когато се появи там и той го привикваше нали, да скочи към него, т.е. тя с, така, с лазера, мислих си, нали, това беше малумно и най-вероятно ще ще кажеш, че не. Това, което си мислих, че ще стане, е той ще залегне, динозавър нали, като се хвърли, ще се примерно ще се удари, ще се хване за кола, който беше с него, гръмотвода, който беше зад Грейди. Ще го дай ток. Том, защото нали, валеше дъжка, цял беше някаква така нощна буря, ще го удари гръм, бати, ще го убие електричеството. Не се случи това, те решиха да го пуснат през покрива, за да се надене. Ми то се усеща много... Това също беше един от топ 3-4 най-добрите кадри. Точно ще... пада, много хубаво беше това и много се усещаше Мери Шели в тия кадри, защото и мен е светкавици, неща. Чудовище. А на финала, като се сбогуваха Крис Прат и Раптора, това не беше ли едно към едно откраднато от планетата на маймуните? Когато се сбогуваха Джеймс Франко и Цезар. Значи, видяхте ли, това е между другото една много красива млада дама. Близко, ама то не е в лоши смисъл близко. Ми го разкри, защото аз не го бях видял. Копеле, имаш в първата сцена Джеймс Франко и Цезар. Ела при нас Цезаре, той гледа гората, поглежда там капана, не капана, по къщата си. Отказва се, не иска да е къща, избира свободата и тръгва в гората. Имаш Раптора и това Крис Прат. Крис Прат е лас нас, нали, Бу, да. Скъпа Бу. Бу поглежда затвора, клетката, него избира свободата и тръгва. Ама Вали, аз съм съгласен, че едно към едно и между другото... Не е плагиатство това, със сигурност това го има и в други филми. Да, преди планетата на Маймоните. Кажи ми още един филм. Сега не се сещам. Да не би ще го видиш от планета на Маймоните. Не, ама специално тия две сцени. Пускане на... Не да знам, с всяко едно филм с куче, което го появи с някакъв вълк или там. 100% го има към ОМ. Не знам, това може даже някой Симови да го измисля за първи път да го направи. Цялата остане да създаде планетата на динозаврите. Цялата сага върви в тази посока, като планета на Маймуните. Но специално тази сцена беше за мен на ръба на плагиатството. И на мен, за мен беше по-скоро. Защото не говорим просто тропа, настроение, емоция, вдъхновение, кадър, а говорим за тройка, едно към едно. Псуваха сценария на Аватар, понеже бил по не, че откраднат от... Смисъл, камон! Че... Ама сценария Аватар, ама умър. Не, какво беше? Не, е, бе, камон! Каже, Black Swan бил откраднат от на Ниче филма. Същото е. Не, същото е. Не бе, едно към едно сцена. Беги. Покажи ми дали едно към едно. Това са толкова елементарни... Елементарни, толкова елементарни идеи. Цялата Jurassic сага. Нормално е да не си ги измисли от на планета на маймуните. Също много неща, по много неща си приличат. И според мен няма нищо лошо, че си приличи по това. Относно това да избереш свободата пред това предприятелството, имаме свободния Уили, камон. Ви се правим обрана. Не, ще го се, курса свободния Уили. Обаче искам само да наблегна на нещо, което трябва да наблегна на него, защото не знам, имаме ли време, Оги? Нашия оператор се разсеява. Имаме 4 минути. Пак гледате си в интернет. Ти си, ако е, добре. Аз мъжки. Аз искам да кажа, че цената с търга ме е много ме кефи и имам лично отношение на ме кефи тази цена. Много ме кефи идеята, че някакви корпоративни злодеи, които са събрали... О, чакай бе, аре бе мен! Аре бе! Че може си какво? Гледай са, кефи ме идеята, че някакви корпоративни злодеи са събрали... Селплък! Са се събрали, събрали са най-великите генетици на планетата, за да създадат някакъв клониран изчезнал вид. Okay. И след като го създадат, да направят търг и да го продадат на много висока цена, за да спонсорират още по-голям научен експеримент. Тоест, за повече клонинги. Така, да. Заради мотивацията, а не самия търг. Не, просто да кажа, че това е сюжета на един разказ, който го има в една много яка книга. Да, разбрах. Но да, но само това иска да кажа, иначе... Кой не е чел книгата? Но, кой не е чел книгата? Въпросът е друг, че като говорихме за всички неща, цялата тази спори, това на жежено дискутиране, много е яко, защото за Сол не беше така.
И то Соло нямаше... Беше много по-консенсус от тъп филм. Джурасик свят и рухналото кралство... Е, не, Соло е някаква дупка, бе. Да, това ми се да кажа, че Влади беше в опозиция и в нашето предаване за Джурасик парк, като правихме, той беше в опозиция и за четвъртия, който една също ни беше допаднал. Аз се съгласам, че четвъртия не беше... Но на мен този ми хареса повече от четвъртия. Обаче ме кефи това, че ние като си го говорим, всъщност се палиме и си говорим много фенски, наистина мога да си кажем неща, които понякога си ги спестяваме. Вижда се, че се палиме, не дай да избутаме епизод. Точно така. И другото, което Байс Далас Хауърд на Мекеф, и другото, което малко ме ни тъпо и ви критикуваме и тримови. Как мога да кажем една дума за Jurassic Park 3? Как може? Напротив, казахме, това е най-правната реакция. Казах, че е сегуей към проговарящия раптор. Всички трябва да се правим, че този филм съществува. Jurassic Park 3 е... Ти искаш да покрием с говорещия раптор. Покрием с динозавър, не с говорещия раптор. Просто с динозавър. Искам, искам някаква сцена от Jurassic Park 3 да сложим тук и затова. Емблематично. То няма, той има няколко не лоши сцени. Има две-три сцени. Просто филм е толкова бездиханен. И някакси се стерилен. Обаче, гай, аз па не спирам да си мисля за изгубения свят. Там какви сцени има, дето после се цитират в 180 филма. Просто е... Много ясно. Всичко спива. Има само една сцена. Там сцена две велики сцени. Има някакво. Тревата и стъклото. Някакво. Абе, от ли си там, дето го настъпи човека и го носиш? Абе, е много ясно. Много сцени има, пич. Аз ти кажа, изгубения свят... Просто велико и сега тук имаш и помислиш, че му... Съдържа много по-качествени моменти от четвъртия и петия взети заедно. You're biased заради Спилбърг. То, ти си е, курс за Спилбърг направим умни филми. Ти си biased, защото и първо, го ти си гледал този филм, като си бил на колко? На 14? Вчера го гледах, не, Топеле. Не, да, ама, не може да се отърсиш. Ти си изработил рефлекс вече. Да, знам. Като 14 годишен пик. И въпреки сега това съображение. Това. И между сцената, която така дрил с кръка, която е визуално красива, тя е малумна. Тя е брутално сгрешена. Да, тя не може да се... Супер е. Ма естествено бе, ма какво че е кино, ама извиняй. For the sake of the cinema. Аз казвам, че сцената е яка визуално, но е малумна. По този начин залагаш на... Трябва да има баланс между това, кажеш, окей, това е пуканко лайк и мога да го приема, няма проблем. И наистина да е стойностно и готино. Не, бе, и другото е, Спилбърг е толкова монументален талант, особено през 90-те, че на него му се разминава с тия глупости. Ама не, докато, не трябва. Байона не е Спилбърг. Да не говорим за ония Тревор, че не, това не е дори хора. Байона е по-талантлив, очевидно по-талантлив и прави по-добро кино от Тревор, да. Но не мога да кажеш, че е слаб режисьор. Окей, не е Спилбърг. Не мога да кажеш, че не е... Да, просто не е Спилбърг. Да, ама не е Спилбърг от 90-те. Когато Спилбърг от 90-те си издъни, трябва да му бъде помнен от цял живот. Нека бъдем честни, има филми на Байона по-добри от филми на Спилбърг. Така е. Какво пропуснахме да кажем сега? А, саундтрака, бе, човек. А, фак. Значи Благой Велин, когато се опитва да изглежда изненадан. Е, аз го правя. Е, най-неизненадан. Той е нарочно така. Не знам, според мен се опитва. Не е нарочно. Нещо трябва да кажеш за саундтрака. Какво? Колкото и проблеми да имам с филма, те бледнеят в сравнение с разочарованието ми от музиката. Ако панимента беше... Безумно несъществуващо. На рециклирана тема от Джон Уик. Не, нямаше. Това нямаше. Има нови теми. Имаше някакви нови неща, нищо не се запомни. Имаш темата на Джурасик свят тема. Който се запомни. Всички трябва да се гостим, че музиката е минус. Темата е... Ромкото за такъв. На мен не ми е минус. Не я усещам, че ми липсва. Но определено аз усещах. Усещах и как, аре бе, къде е? Не, ще един сносен саундтрак, ще стане... Готическите сцени се усеща много як. Много як саунд имаш там. Да, визията ме грабва повече. В смисъл, аз забравях... Визията беше по-силна. Не, аз пак казвам саундтрака. Да, музикално не беше окей, да. Не бих казал дупка, просто беше... Да, няма с колко. За сметка на наистина на Изгубен свят, особено темичката Визитър ин Сан Диего е, може би, една от най-добрите неща, писани някога за филм. Окей. Е, тук кой е? Тревър Равин? Не, Майкъл Джек Кимбъл. А, тук е. Майкъл Джек Кимбъл. Да, мисля, на последните два е той, да. Е, значи някой друг филм. Доста по-добре от Дон Дейвис и Jurassic Park 3. Да. Дон Дейвис, който прави саундтраци към матрицата. Примерно. Аз не съм сигурен, че той правеше на трети Jurassic Park, но някакъв... Звучи като Дон Дейвис. Да, а он е с бокса, как беше? Дон... Мохамед Али? Не, Дон Дрейпър, ами... Абе, он е с силата. Аз обаче бих си взел играчка на... Дон, какъв беше? Чидъл? Не, бе, човек, с голям бокса. Голям плюс за мен е дизайна на Индораптора. Бих си взел играчка с Индораптор, разпространителя на филма според мен. Не знам, що не си ни уредил тук с готини фигурки на Индораптора, бе. Значи, един проблем... Аз съм сигурен, че на 12 години... Това не е големия проблем на филма, че няма мърчове. На 12 години щях да има един проблем с рухналото кралство и това е, че Индораптор не е достатъчно голям.
Два пъти по-малко тирекс. Да, ама не, не, чакай. Нали, той е военно, той е оръжие, той трябва да е по-малък. Не, бе, да, за мен работи, да, но съм сигурен, че като дете щеше да ми е твърде малък. Сега сетих, като дете ще е винаги твърде малък, разбира се. И ми беше. Сега сетих, че Благой миналия път беше също с шапка на Джурайски свят. Но, беше с, но бях супер братя Марио. Супер Марио, what the fuck. Скандален мустак имаш тогава. Ей, Супер Марио, дай покрием се Супер Марио. Филма за Супер Марио по-добър от Сол. Защо? Между другото, филма за Супер Марио е умен, наистина, и е горе-долу толкова умен, колкото Сол. В смисъл, за, говорим за Боб Хоскин да. И Джон Легуизамо. Хопе, не, защо? И Денис Хопе. Искам да покриваме с тия малумни филми. Мути си това, бе, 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 бе. Аз съм някакъв естетика на този филм. Денис Хопе е в ролята на тиранозавър. Да, бе, окей. Еми тога. Грас Хопе. Има нещо, има игра. Има игра. Добре, любима сцена, може би ние вече сигурно сме си казвали, ама любима сцена коя е? Отрухното кралство. Отрухното кралство. Мен... Къде са нападащите индораптори и рекс? Моята сцена е Фреди Кругер, сцената с легото и ръката. Когато всъщност кадър е, когато влиза долу. Да, да, това се обръщане. Това е мега. Много яко. Много, да, много. Мега. Дрю? Ти не, замисли. Не се... Не, аз не е в смисъл, съгласен съм с тези сцени. Като влиза... Без да се повтаряш. What's his name, what's his face, когато капе лавата... Беше тъмен тунел, те нищо не се вижи, само знат... Това беше готино. Динозавър е Барионикс. А, така. Cool. What's his face? А това е девствения Благой. специалния по-зови за Рос Благой Гелър. Аз мога и сам. Да, знам, че можеш. Аз обаче ще кажа откриването на филма, че страшно много ми хареса. Първо, че имаше вайба на Джеймс Кемерон. Не, лош хищ. С подводната машина. Да, и малко челюсти имаше. Точно така. Как влизаха в... Красиво беше много. Страхотно. Имаш и вайб от първия Jurassic Park. Изобщо да, мрака, да. Дъжда там в парка и... Абе, страхотно беше. Потопяват директно още в първите една минута, директно те вкарва в филма. Да. Ако наистина персонажите бяха поне малко... Да бяха поне над санитарния минимум, Капеле, щеше да е... Не, по-скоро ние по-скоро трябва да си занижим очакванията, защото, както ти каза, извън кадър, това ще е във всеки един студиен филм, ще има само такива колко простити. Гадни персонажи се правят в момента в Холивуд. Но не са те най-гадните. Да, пред, от останалите филми, където са компрометирани от такъв тип герой. Човече на фона на комерциалните филми тази година... Азиатката от последния джедай. И от последния джедай, и от Соло. Нали, странно, Соло, капа, два Стар Уорса. Този... Не, знаеш какво ставаше персонажи от Соло? Феновете. Феновете на Соло. Съгласен съм напълно, да. Да. Съгласен. Окей, гайс, добре. Предполагам, че това е всичко, което можехме да кажем за този филм, добро или лошо. Overall, впечатленията ни са thumbs up. Единодушно слагаме Jurassic свят върхното кралство на второ място от общо 5-те филма. Със сигурност при флоти класация, да. Добре, ти го ставаш на трето. Какво ти правиш? Не бе. Пътейто, пасато. Особено след този кралство, очакваме 6-ти филм. Аре да идва 6-ти филм. Наистина ще очакваме дали ще видим Планетата на мимоните или поне с такова качество, което можахме да видим от 3-ти филма за Планетата на мимоните. Би било добре, само не се сират на пометеното. Със сигурност ще има зрелище, обаче ще видим. Кога след 2 години? Ти, 2021 мисля. Копе, ти знаеш, за след 3 години нещата корено още драстично може да са променили. То филм, често казвам, не си представям какви глупости може да има. Въпросът е, ще има... Само и само. 30 години по-късно ще яза динозаври, ще стрелят. Да има транс-динозаври мишумани. За да удовлетворят социалното положение. Които се молят с малки терапии. Да, дилофозавър ще се е загърнал като бурка. Тиранозавър Рекс не може да е мишумани, защото не може да... Ще си удри главата всеки път. Да. Това е жестоко убия, сега сигурно ще ни взриват някъде. Големия въпрос е, ще имаме ли подкаст за 6-тия Jurassic Park? Ще има, но до тогава всички ще сме си сменили половете. Човек, това е. Освен дринката, който още ще е жена. Ще сме ставали мъже най-накрая. Не, ще ставаме много напред във времето. Ето, Влади, бе. Не, вижте, подкаст може да има, нас може да ни няма, обаче наистина състоянието, в което ще бъде 6-тия епизод на Jurassic, наистина ще е много странно. Също, абсолютно същото ще и Саша мине. Не, ще го правим, ще го правим от покрива на Небостъргаш в Москва, където ще е новата централа на Оги. Личната му централа. Ма нова централа е отгоре на покрива, ще има неговата глава въртя. И ще имаме гостуване от Путин. Като хулограма. Глава и писуарите ще с неговата глава. Е така. Не, писуарите ще с главата на Тръмп изплезе език. Не, писуарите ще с покати на Соло 5.
Почвам да съжалявам, че задавах този въпрос. Добре. Това е, гледайте Рухналото кралство, Джурайски свят. Атрактивно е, красиво, страхотно кино. Пуканково, да, може да си прекарате 2 часа в киното без проблем. Това е, лайквайте, сабскрайбайте, шервайте, напсувайте ни, че сме прекалено големи идиоти, че хейта винаги е извън рамките на позволеното, че говорим не на български език и така нататък. Но това е нашия стил, да го духате, ебете се в газа, бъдете с нас и следващия път с невероятния епизод на Горе Скъм, където не знам каква ще ни е темата. Няма да е гангстерско кино, но ще е нещо друго. Няма да е гангстерско кино, ще е нещо интересно. Нещо интересно. Ще видим. Добре. Това е, може да помахте. Бай-бай!